Здравейте, приятели! Отново включване от мен. Една супер актуална, винаги актуална тема. Кога ще се спука балонът на имотния пазар? Така, едно малко уточнение. Мое лично мнение, 12 години съм в сферата, такова нещо като балон в имотния пазар не съществува. Аз го наричам цикличност на пазара. Има периоди, в които цените падат, има периоди, в които цените се покачват. За това като цикличност може да си говорим в друго видео. Сега, набързо, искам да кажа обаче няколко неща по темата с спукването на балона. За да се спука балона, или най-просто казано да паднат цените, трябва да е налична някаква криза. Така, какво значи обаче да имаме криза, която да повлияе така, че да паднат цените на имотите в България? За да има такава криза, трябва да имаме доста бързо покачващи се лихви по кредитите. Най-малкото, което е. Трябва да имаме доста високи нива на безработица. Това също е изключително важен фактор. Трябва да имаме понижаване на работната заплата, така че да става все по-трудно, комбинирано с високи лихви по кредитите, хората да си купуват имоти или пък да спестяват достатъчно, за да могат да си купят. Тогава, съответно, би се получил дефицит на купувачи и пазара ще бъде принуден да отвърне с това цените да паднат. Обаче, имаме ли на лице в момента, началото на 2024 година, имаме ли на лице точно тези фактори? Всъщност е точно обратното. В България лихвите по кредитите са най-ниските в цяла Европа в момента. В България имаме постоянно повишаваща се средна и минимална работна заплата. Хората в България по статистика са по-богати, отколкото бяха преди 10 години. Комбинираме всичко това с ширещата се и постоянно увеличаваща се инфлация, която все още не можем да овладеем напълно. Според вас, на базата на тези фактори, повишаващи се работни заплати, ниски лихви по кредитите и растящи цени заради инфлацията, ще паднат ли скоро цените на имотите? Ще се спука ли балон? Много ми е интересно да разбера мнението на всички вас, така че отдолу в коментарите може да ме намерите и по други начини, да ми се обадите по телефона, свържете се с мен в социалните медии. Обичам да дискутирам тази тема. Очаквам включване от всички вас. До скоро!